Здравейте! Аз съм Светлана Михайлова и съм професионален фитнес инструктор. Ще ви направя предложение за няколко мои тренировки, включващи различни мускулни групи. Започваме с функционалното упражнение, което натоварва горната и долната част на тялото. За това упражнение са ни нужни две гирички и един ластик. Изпълнява се, като сложим ластика над коленете, правим напът назад, кръстосваме крака, при изправянето изтласкваме ръце нагоре и редуваме краката. Хип тръст. Упражнение, което активира седалищните мускули и задната част на бедрото. Изпълнява се последния начин. Лягате на пода, слагате ластика над коленете, краката са на ширината на раменете, повдигате таза нагоре и отваряте колене в страни, след което връщате обратно. Класически коремни преси. Лягате по гръб, свивате крака от коленете, като стъпалата са опряни на пода и са неподвижни. Ръцете са за тила и оттам се повдига много леко горната част, а именно главата и гърба. Тези леки и недогоре движения се наричат още къси. Тези къси коремни преси натоварват предимно горната част на корема. Странично повдигане с гири за рамене. Това упражнение оформя и дава сили на средната част на рамото. Упражнението се изпълнява, като поставите ръце пред тяло или до бедрата и повдигнете гиричките в страни. Задръжте секунда, изпуснете в изходяща позиция.